Здравейте отново на всички, вие сте с аквариума, нямаше ме няколко дни и съответно прибирайки се нахраних рибите, даже в момента ядат, както може да видите. Миналият епизод беше свързан с теста на JBL, че хорта беше в високи показатели и сега ще направим още един тест, за да проследим какво е състоянието на водата. Знаете процедурата, оставяме го ето така за около минута горе-долу и съответно ще се върнем след малко, когато теста вече е напълно готов. И мина вече една минута, според мен нещата са доста по-добре. Ще сложа и така теста, за да проследите. Виждате как CO2-то по-скоро е дошло някъде между 0 и 0,8, повече клони към 0. Така че вече всичко е наред. Ако не сте видяли предното видео, нали какво направих, за да се стабилизират нещата, ще разкажа накратко. Сложих препарат, който е против тежки метали и хлор на Easy Life. Самия препарат е закупен от Aquarium BG, мисля, че дори мога да го оставя на самото видео, за да отидете да си го закупите, нали, съответно, ако имате проблеми. Нали, това не е платена реклама, но все пак не виждам нищо лошо да се споменават бизнеси като този. Все пак те са, да не кажа, ни от най-добрите в страната. И какво имаме тук? Айде сега, за да не излизам големия разбирач, чакам абсолютно всеки един от вас, дори ви предизвиквам да напишете в коментарите какво е това. Даже така ще го извада. Оставям го и тук. Ето как изглежда. Ето го. Чакам да напишете долу в коментарите какво е това. Нали да не казвам аз нещо, очаквам ви да напишете наистина. И ето малко кадри от широкоъгълната камера на новата технология, която закупих преди няколко месеца за заснемане на видеата. И благодаря, че гледахте. Абонирайте се за канала, ако не сте го направили, тъй като е абсолютно и напълно безплатно все още. И ако сте го направили, благодаря много за което. Очаквам ви долу в коментарите.